Своевременно са оповестени органите на Регионалната служба пожарна безопасност и защита на населението. Колегите се явиха много бързо. Благодарение на тяхната адекватна реакция, благодарение на своевременната намеса на хората, на хората от училището и разбира се на колегите от военна полиция. На първо място от сградата бяха изведени всички студенти и в последствие бе локализиран източника на задимяването. Всъщност нямаше следи от пламъка, имаше следи от много интензивно задимяване. Оказа се, че в хотелната секция гори и тлее изолация на бойлери. Искам да изкажа специална благодарност на старшите инспектори Галин Павлов и Цветомир Райчев от Регионалната служба пожарна безопасност и на нашият колега от военна полиция майор Цветанов за тяхната изключително адекватна намеса при овладяването на пожара.